Има хора, които нямат значение. Ничии места, ничии спомени, ничии проблеми. Има истории, които няма къде да чуете. Никъде, освен в ничия земя. Там, където отиват ничиите души. Калоян Стоянов. Здравей. Внимание, внимание, внимание! Серафиме, заповядай! За мен е чест! Да бъде този голям българин шампион! Да станете големи шампиони! Част от нашето семейство! Това е великият Серафим Тодоров! Това е ничия земя, а тези уникални герои вече ги познавате. Серафим Тодоров, вече знаете, е сред най-успешните български боксьори за всички времена. Има 3 световни и 3 европейски титли. На летните олимпийски игри в Атланта през 1996 година Серафим побеждава Флойд Мейуедър, който никога не е бил побеждаван в професионалната си кариера и печели сребърен медал. Флойд, освен потомствен боксьор, става потомствен милионер, а нашето момче сега преживява с пенсия. Другият ни главен герой е не по-малко известен, не по-малко наритан от съдбата и не по-малко интересен. В аванс. Той е измислил десетки схеми, сред които и застраховането в мутринските години, т.е. на него дължим оцеляването на ВИС-2. За добро или за лошо? Пред тебе си човек, който даде идеята да направим застрахователно дружество. Това съм аз. Така ли? Може се каже, че легализирах бизнеса на борците. Да, работя съм за Жоро Илиев и за Васко Илиев. Но преди да стигнем до там, трябва да извървим стандартния път на момчетата от 90-те. А той започва със спорта, най-често борба или бокс, минава през магурата и дребните шмекерии, докато стигне до бухалките, рекета и дори показните убийства. Калоян е извървял целият този път, без да се отклонява и крачка в страни. И е останал жив, бихме казали по чудо. Един от малкото, впрочем. Ще отидем в мутренските години, ще се срещнем с условията на underground лидерите като Васко и Жоро Илиеви, Митко Бретона, Поли Пантев, Жоро Мечката и Райко Кръвта. Но всеки дълъг път започва с мотивите за избор. Предлагаме да опитаме да ги разберем. Като малко бях астматик и майка ми, лека и пръст на жената, тя беше инженер-химик с две висши образования, тя беше противник. На това се записам какъвто и да е спорт. Тя виждаше моето развитие някъде. Имах отличен успех. Между другото, вървях много добре в училище и тя винаги е виждала моето развитие някъде в сферата на науката. По-безопасно. По-безопасно. По-умно ще стане детето. Баща ми, светло му памет и на него, той е бивш боксьор. Той ми е показал, така дал ми първите уроци по бокс. Но той също беше против това да се запиша трениран бокс. Кога идваш в бокса? На колко? Късно започнах с бокса. Имаш и младша. Нямам такъв талант, който да е при мен. Всичко беше на труд. На физика, на воля, на сила. Груба сила. И стискане на зъби, и мачкане. Там, където свършаха силите на останалите, тогава започвах аз. От упоритост? От упоритост, да. И винаги това съм казвал на моите момчета. При мен тренират много, няма да наричам ромчета, защото не знам това роми кой го измисли още, римляни ли са или какви са. Аз си им викам ф***нета или си им каме б***та на нежно. Това е етносът, който аз, те си българи, но ако трябва ги делиме на етноси, това е етносът, който аз най-много обичам. Най-много обичам да работя с тях. Заради тяхната упоритост в спорта ли? Не, заради таланта, който имат. Това са един страхотни деца. Те идват готови, те идват родени боксьори. Факултета, махалата, както всичките я знаят, това е люпилня за олимпийски шампиони. Строй се! Как сме днес? Супер! Супер! За какво се сърна на малките ми с***та, които толкова обичам, които идват с... И винаги му казвам, това, което Бог на вас ви го дава, ние за да го постигнем белите, на нас ни трябва 5, 6, 10 години упорит труд. И имаме понякога късмета, вие да се откажете по-рано, за да се освободят категориите и да продължиме ние натам. Аз се радвам, че ги познавам.
Няма да използвам думата горд, защото гордостта е грях. Но се радвам и за мен е чест да тренирам и да ви тренирам и да ви помагам на тренировката и на вашето израстване. Стигнах до национален отбор. Как ви кажа, никога не съм имал този талант, с който да бъда, нали, безспорния номер едно в моята категория. Нямам големи успехи. Този прекор боксера, като ми го лепнат, направо откачвам, защото въобще дето викат боксера на хора, които не са тренирали бокс или такова. Много малко хора и не го харесвам този прекор боксера. Нито харесвам прекора, някой се викам. А може би си прекалено скромен, защото все пак си бил добър състезател. О, бях. Да. Бях много упорит. Ако другите тичаха 10 обиколки или се скатаваха по 2 обиколки, аз ще направя 15. Ще остана след това, ще довърша. Но при мен беше просто. Но видях, че тогава излезе, тогава дойде улицата. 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 Тоест, всичко започна от магурата, от лесните пари, от демокрацията, от търговията. Имаше всичко. Улицата беше, всичко беше много лесно там. Какво се случи тогава? Замени залата с улицата ли? Те вървяха паралелно. Ходих на упорито в залата? Ходих на тренировки и си върших работата. Какво вършихте? Да, те повечето работи са минали. Давно си мога да ги кажа, но не се гордея. И не знам да не направя меч услуга на некои. А това са годините на прехода. Всички знаем какво се случваше. Да. Същата работа. Кражби, грабежи. Какво обирахте? Каквото паднеш. Магазини, всичко. Банки? Банки не. Банки не. Там не стигна. Всичко? Да. Ма всичко какво означава? При мен винаги има умерен риск. Умерих да преценявам риска, така че да... Където ще мога да се справим, не съм много тяло да кажа за банка чак. Па ние регулярно се взимаме пари. Не се гордея, пак казвам. Всичките тези работи ги казвам, за да предпазвам. По-скоро като превенция да послужи това предаване. Като едно свидетелство за това какво не трябва да правят и какво трябва да правят. Непрекъснато говоря с тях по време на тренировка. Преди тренировка, след тренировка. Говорим като баща, говорим като брат. И на вас съм го казал много пъти, че може не всички да станете добри боксери, но ще станете какви? По-добри? Хора. Браво, точно така. По много лоши пътища бях тренал. Какво значи лоши пътища? Правил съм грозни неща. Неща, от които гледам да предпазя в момента малките. Какво? Много голям криминален елемент се отключи в мене. Стига де. Да, правих страшни глупости. Защото се чувстваш силен, може да се биеш и това ли отключва? И това може би. Не, може би съм го носил, не знам. Какво си правил? Правихме грабежи, правихме глупости, правихме побоища, свалихме. Тогава беше, това беше в ония години. Кои години е това? О, преди да падне комунизма, по времето на комунизма. 80-те. Да. Добре, тези грабежи са почнали на дребно. Вероятно магазин за алкохол, магазин за цигари, магазин за дрехи. Да кажем колата на някой, да кажем... И колата, и да, коли. Всичко започна от едни кастофони, които взимаха. Да, това беше най-модерното. Тогава се упражняхме и се научихме много да вързваме. В София имаше сумати банди за... И крадяхме кастофоните. А кастофоните на колите? На колите, да. Разбиваш колата, как? Бяхме се научили, такива специалисти бяхме станали, имаше едни лентички, имаше едни шишчета, отваряхме всичко пред нас. Просто няма проблем. Оглеждаш колата и вече е отворена. Няма проблем, да. И си докарахме доста приличен доход за, да кажем, за войници или за пред казармата, когато бяхме и уши. Преди абитуриентска. Така ли започна да разполагаш с пари? Така започна да разполагам пари, така се увлякох по парите. Така печалбата и печалбарството, лесното печение на пари повлия отрицателно, да кажа, на моята кариера в бокса. Защо изведнъж улицата и бързите пари надделяха над тренировките в зала? Тогава боксирахме за по 25 лева на матч, се плащаше. Боксирах само, че тогава конкуренцията беше жестока. Аз играх на 67, на 67, за да вляза да отида аз титуляр в националния отбор, да държа да отбележа нещо. Аз нямам участие на олимпиада или на европейско. Аз съм играл на няколко международни турнира, където най-високите места са втори места. Много пъти сме се смяли, защото един път ме попита един приятел, му вика: Баткава, може да те питаме нещо, в една компания сме. Викам, кажи, ти вика, европейски ли беше или светое? Аз се усмихвам, викам, ева ти кажа нещо. Ма никъде не го казвате. В Домби съм олимпийски, иначе съм само един път републикански на мъже по принцип.
се смяхме много. Нямам големи успехи в бокса. Ако бях продължил, щях да имам със сигурност, защото упоритостта и труда се отплащат. Това поне съм го научил. И това искам да внуша. Със сигурност вашата упоритост ще бъде възнаградена и ще станете големи боксьори. Но затова ще трябва да вложите малко повече от идване тук един път, два пъти, три пъти, пет пъти седмично. Да знаете, трябва да дишате, трябва да живеете с бокса, ако искате успехи в бокса. Като казваш, ще разказвам какво не трябва. Прехода са годините и с многото изкушения, не само грабежите, за които разказваш. Това са мутренските години, в които момчета като тебе, силни, тренирани, справящи се добре на улицата, са доста апетитни за големите, с парите. Получавал ли си предложения, работил ли си за така наречените групировки, успяха ли да те подмамят да им вършиш работа? Даниела, аз съм индивидуалист. Бокса е индивидуален спорт. Аз затова се преместих в футбол, защото тук поемам отговорността си сам. Не трябва да ме покрива левия бек, не трябва да ме покрива халфа или вратара, не плащам собствените си грешки, цената на собствената си грешка. Аз винаги съм бил индивидуалист. Да, партньорство, но да работя за някой. Но след време такава беше ситуация, че трябваше, искам, ако искам да изкарвам повече пари, трябваше формално поне да работя за някой. И да, работя съм за Жоро Илиев и за Васко Илиев. Охрана? Не. Така беше тогава. Събирач на дългове, какво? Всички тогава бехме в тази организирана престъпност, така се нарече, която е пародия на организирана престъпност, още взето, ако трябва да си призная. Тук имаше хулигани, очаква някакви такива тежки престъпници. Просто всеки, който тогава искаше да си намери място под слънце, това беше място в групите, в бригадите, имаше малко повече умения, така в бойните спортове. Имаше и хора, които не са били бойци, и те пасаха перфектно към схемите, нашите схеми, защото те па бяха хората, които трябва някой да измисля нещо, някаква схема, някаква ситуация. Сега вече за съвременниците това може би звучи като филм. То е филм. Так, точно като филм, като някак нещо, което не се е случило, но ти си бил отвътре. Знаеш, за съжаление, и Васил Илиев, и Жоро Илиев, те влязаха в фолклора вече. Свидетел съм на хора, които не ги познават, не са били живи по това време, но тия малките, и те даже и те ги споменават и говорят. И ми става... Митове, легенди, точно, измислят истории. А колко митове съм чувал и за мене с тях и такова. И съм бил на маса и седа и слушам някои разказване. Слушаш за себе си. Да, или някаква история за мен и за Жоро, която въобще не е била така и въобще няма така история. Общо ето става някой, който е гледал филм от втория ред, е разказал на някой, който се е редил на билети за прожекцията и он я коментира, който е чакал билети за прожекцията. Е, такива хора коментират. А как те намериха те? Какво ви свърза? Това е тема на съвсем друг разум. Мисля, че се събра и сега да говорим за бокса повече. Ами, улицата не събра. Улицата точно бокса. Казвайки... Те бяха борци. Те бяха борци. Знаеш, винаги съм искал да напиша книга. Нямам толкова свободно време, като че ли. Ай, не знам още дали... Дали му е дошло малко... времето? Дали му е дошло времето? Първо и малко, много хора се чувстват разочаровани, защото ще трябва да кажа истината. Аз съм човек, който говори истината и само истината. Имаше много силна връзка между нас. Бяхме много лоялни един към друг. Как те намериха и казаха, идвай работи с нас? Да, ние първо бяхме във връжда открита. А първо сте се сбили, после сте се първо събрали. После се събрахме. Защо сте се сбили? Това беше чарано във време, знаеш. Днеска се биеме, след това сядаме и заедно довършваме вечерта в празник. Това беше уникалното на това време. Защо сте се сбили? За територии, за пари пак, за интереси. Ние рекетирахме, едни хора ни плащаха на нас, те минаваха оттам, искаха същото нещо. Това беха преплитане на интереси просто, чисто финансови интереси. И вие ги извикахте ли те? Кога ще вземе бълъка, да, и така нататък. Това са термини, които ние използвахме за тези, които плащаха и това. И след като се сбихте, решихте, че може да имате общи интереси? Накрая това на кони везните. Така ли? Да. Прецених, че тогава, да ти кажа, имаше едно време, което бяга в нелегалност. Не. Те бяха силната организация, бяха силните на деня. И те са били силните, да, и са те издирвали да те набият. Една птичка пролет ми прави. Ако ме бяха питани, а те са могаха да го направят, да. Аз правих доста мизерии и правих и аз, между другото. И накрая прецених, че по-добре ще бъде
Да си от техния отбор? Нещо такова се получи. Баща ми казваше, ако не можеш да победиш един човек, стани му приятел. Римляните си върли такава приказка. Тогава от кражбите на коли дойде застрахователния бизнес. От... Там имам да ти говоря много, но няма да е сега. Фот можеш ми разкажи? Всъщност... Това няма да им хареса на някои хора. Събрахте се, за да изкарвате заедно пари. Как? Предприемисни човек, който даде идеята да направим застрахователно дружество. Това съм аз. Така може се каже, че легализирах бизнеса на борците. Ти? Аз. Заедно с... Създар Списърски. Двамата го направим. Аз и Чавдар Писърски. Никой не вярваше в това нещо, че ще стане, че ще носи пари. След като го направихме, аз се оттеглих, защото усетих, че ще имам много интриги. Поли Пантев дойде на мое място. Интригите не закъсняха. Жоро тогава го наказа, нещо го губи. Взеха му някакви пари, нещо го... Не го набиха, но нещо му там го смачкаха финансово. И той се оттегли, тогава отиде към СИК и те направиха СИК. Паралелна структура на ВИС. Копирайт на ВИС. След това възникаха Apple Balkan, после Corona Inc., на Карамански и така нататък. Сега не е точно това последователно, но ние сме първите, ВИС. А всичко започна още по-интересно. Музикаутор. Чува си за тази интересна държавна структура. Те тогава не можеха да събират парите, не знам доколко го правят и сега. Ако сме цивилизован европейска страна, би трябвало това нещо наистина да захранва някакъв фонд за творците на музика и изпълнителите на музика. И тогава Чавдар Писарски дойде при мен с предложението да се занимаваме ние. И музикаутор ни дадоха договор на нас, на ВИС, да събираме техните средства. Някакъв процент за нас, някакъв процент за държавната. Те не знам, агенция ли бяха, какво бяха. Обикарахме цялата страна и ми беше много трудно, но аз съм човек на преговорите. И там, където така речете борци имаха своите опоненти, като примерно първа частна полиция в Варна, като други фирми по другите градове, които имаха така еманципирани, независимо от борците, им казахме, че това е общ бизнес. И казахме, че е по-хубаво да правим бизнес, заедно отколкото воме война за нещо. Че по-бре си поделиме печалбата. И че ние им подаваме парче от нашата торта. Те го приеха и го разбраха тогава, Жоро Мечката, светло му памет, преди да го убият, с него бяхме говорени. Идеята вече тогава ние продавахме това разрешително, 50 лева се взимаха и някак така беше сумата. И ние отделно бяхме калкулирали, че не знам колко хиляди рамки ще продадем и там ще е нашата печалба. Това ще 50 лева беше на година за всеко капанче, ресторант, зала, помещение, където се слуша българска музика. Всичко беше тръгнало перфектно и държавата някой се усети, че ние ще го направим, че това ще се превърне в един легален доход, а те искаха тогава все още да ни държат в нелегалните доходи и бизнеси и го замразиха, взеха ни го обратно. Развалиха договора едностранно. Добре, но ние вече имахме структурата, бихме направили офис. Помня, че първи офис беше в Слатина. Направи го даже с мои пари, Васко вика, прави там, каквото почне и каже, колко струва, ще го извадим от общата каса. И след това се сетих, защото съм занимавал и със страхователни измами. Занимавахме си със страхователни измами. Беше тогава по това време много сладко. Тоест, крадеш колата и... Колата днес я взимаме, дали ще открадем, дали ще свалиме някой на улицата. Още има жили са хората, които го правиха, които регистрираха, в следващите два часа се регистрираха в КАТ. Да. Те са живи още хората. Тоест, схемата е с полицаи? Не, естествено. С пренабиване на номерата, те си бяха специалисти, те ги правиха тези работи. Това са хората, които ти казвам, че не са силоваци, но имаха място в нашата организация тогава. След това тази кола, който иска продава, който иска може да се инсценира кражба, и след 3 месеца ти я плащаха. Беше единствената застрахователна компания. Аз имах опит с и знаех за застрахователните. И тогава имах един приятел на баща ми, бата Нишо, лека му пръст, голям генерал, второ главно ли беше, не мога да се. И ходихме при него да ни съдейства там, да ми запознаеш, човек. Той каже, що не си направиш, вика една застрахователна компания сам. И аз казвам, как бе, бата Нишо? Той вика, ами, не ти трябват пари. Ти вика, ако си гарантиран от Лойс, примерно там, или презастрахован в Лойс, или кой си там западен, голям такъв монополист,
може да се оправиш без пари, само организация. Това е така, просто ми беше останало в главата. Никой не съм мислял да го правя. Обаче тези, държавата ни взе тогава, не директно ни взе тогава и другото перо, рекета. Ние тогава рекетирахме магазините, заведения, будка, завезници, буканки, стенки, каквото и да продажате, да ще има. Обектът се охранява от ВИС. След това излезе и СИК. Дамата ни свалиха лепенките, казаха, че нямат право да слават лепенки, заведенията. Забраниха стикерите. А сега де? И тогава, викам, добре, ако ги застраховаме. И ще да решихме тази идея да я реализираме. И се връщаме от пътуването, от музикалтур и от този шок, който в началото изживяваме всички, че как ще правим договорите с хората, как ще им се легализираме нашето. Ние пак ще да им взимаме парите. Волю, не волю, ще да ги дадат, но... Дали, това ли оправдаваме, че ето ние ви пазиме. Тук слагаме табелката и тя ви пази. Викам, добре, ще слагаме тогава, не се охраняваме и обектът е застрахован. И направихме застраховките. Е така тръгва бизнеса за застраховките. Да, и за да не крадете колата, трябва да има табела на ВИС. Застрахована, например. Да. Или на СИК, или на АПО, или на Корона. Ако няма табела, я крадете. И той се принуждава да я застрахова. Общо взето от Чарли Чаплин и хлапето. Не сме открили топлата вода, но умело я използвахме. Умелото използване на топлата вода и легализирането на бизнеса на борците стигат и по-далеч. Да, вие за първи път гледате това, което мислите, че се е случвало. Само тук и сега. Останете с нас. Ничия земя и първото откровенно интервю с Калоян Стоянов. Пред тебе си човек, който даде идеята да направим застрахователно дружество. Това съм аз. Така ли? Може да кажа, че легализирах бизнеса на борците. Банди, територии, ченгета с тях. Оцелелите говорят. Давал ли си сметка някога, че на улицата може да бъдеш и убит? Не мислех тогава по този въпрос. След време, когато започнах да мисля, да, ето брат ми, го убиха. Така ли? Точно брат ми също пое по моя път. Аз имах качели предчувствие, че нещо такова може да стане. Но как брат ми един бандит в къщата е стига. Дадох му пари да си направи дискотека, дадох му пари да си има. По всякакъв начин гледах да го предпазя от тия работи. Той не можеше да ме послуша. Всеки избира сам съдбата си и загубих брат си. Как го убиха? В Испания. Така не намерихме трупа му. Ама застрелян или какво се е случило? Разбрахте ли какво е станало? Да ти разкажа всичко. Поне какво е станало? Човек, който работил за мен дори, се оказа след време. Но го разбрах, когато вече и той получи възмездие, когато го убиха и него. След години разбрах Райко Кръвта от Перник, който работеше при мене едно време, който съм го направил всичко, което имаше, го имаше благодарение на мене, на който му ходех по свиждания, когато го търсех и го изкарах от България, на който ходех по свиждания в Мадрид, то същия Букуко би обратно. Райко Кръвта работил с тебе? Работеше. То половин Перник работеше за мен. Така наречените килъри. Не, не. По мое време не сме занимали с такива работи. По мое време не сме се занимали с такива работи. Винаги съм бил против това. Райко е само с наркотици тогава? Кражби и рекет по-скоро. Кражби, рекет, побои, такива работи, да, и наркотици, но това, не, това пак е след... Черно тото. Пак е мене. Не, не, тотото и наркотици са много по-късно. Аз съм в романтичната част. Смяташ, че Райко е поръчал убийството на брат ти? Не, не, той Райко го убил, бе. Те са били заедно там в някакъв гараж, нещото. Не искам да влизам в подробности, извини ме. Разбрах го от човек, който е бил в затвора, който, мой приятел, който е в затвора в Испания, лежи в една килия с един, който е бил в същия гараж. И се разбира всичко. Ако го бях разбрал тогава, може би аз щех да лежа малко в затвор. Щех да му пръсна черепа на центъра на Перник. И щех да извикам полицай. Нямаше да се крия, нямаше да залягам някъде. Щех да отида да го гръмна и да викна полицайите. И да се излежа при съдата. Ма за да работят хора като Райко Кръвта и неговата банда за тебе, ти си бил голяма работа. Колко па голяма работа съм? Голяма работа си бил. Голяма работа в очите на кого? Голяма работа в очите на бандитите? Да. За мен това е като да съм най-високото джудже. Или да съм да се издигна в очите на слепите.
Какво ти кажа? Но това го разбираш сега от позицията на времето. От позиция на времето. Тогава с какво ги държеше? Как ги караше тези хора да сте верни, да ти помагат и да изпълняват твои поръчки? И може би имам някои лидерски качества. Един коварен изстрел, червени рози, отново сме нагробаничи. Да, да, ма това са и опасни игри. Бил ли застрашен живота ти? Не, тогава беше много чаровано всичко. Тогава имаше един непринуден, тя една непринуденост. Тогава с Малкум Слави Бирев, принос, също сме воювали, той беше от другата страна. Обаче, виж, какви прекрасни отношения, ние после станахме приятели. Знаеш ли, тогава тези, които оцеляхме сега, аз се радвам на малкото, които са оцелели от това време. Чувствам всичките близки, независимо кой от коя страна барикадата е бил. Оценявам това, че всеки един от тях е оцелял. Бели птици и куршуми, капки винова пръста над нас. Казваш, който оцелява, много от тях бяха убити. Не много, почти всички. О, доста заминаха, да. Всички. Но вече... Последния, самия Алексей Петров, съвсем наскоро. Той играта загробя много преди Алексей Петров. В момента, в когато се разделиха, почна вече разцеплението на сикове, на висове, на корони, на еди какво се... Тогава вече господа полицаите си свършиха техната работа, те направиха разделението и Бритона, лека му пръс, Битко Бритона, той каза, ще видите как накрая само полицаите ще станат. В момента е точно така. Моето уважение, т.е. даже нямат уважението ми. Нещата си бяха изменили. Бандитите бяха други. Бандитите вече работеха с... бяха станали шпиони. Работеха, всеки работеше с някакви полицаи. Това вече не ми допада. Полицаите бяха станали бандити. Бандитите бяха станали полицаи. И не ми допадат тия работи, какво ти кажа. Ти искаше бандитите, вие бандитите да сте си бандити, само бандити. Бандитите искам да си бандит, полицай да си полицай. Да си играем на ченгели негодник, обаче всеки да си знае своето. Кое това служил пагони и хой ми се правят тарикат. Слави пагоните и си бъди бандит. То всеки може така. Полицай във всеки една схема. И говоря с приятели мои, които са на, дори на високи нива. И казвам, добре бе, за един ден моят да спрете наркотиците, пич. Нали се знаеме всичките? Нали знаеме кога казвате, има акции и няма един дилър в София, бе? Нали знаеме кой кого пази и какво там? Нали всеки парадира с някакво име и с някакво? Те ми казват, къде ти лутни си, бе? Това значи да си спрат доходите, началници. Това го каза, примерно, началник, след него е още един-два началника, максимум да има отгоре в тия служби. Господа, искам да си ревизирате много добре нещата по службите. Ако има желание, ако има воля на държавата, наркотиците могат да бъдат изкоренени. Всеки един от по-голямите от вас носи отговорност към по-малките. Вие трябва да предавате своите знания на тях. И ние сме едно семейство, което върви заедно нагоре. Защо в тия години пак на прехода спортисти се са част от така наречените лоши момчета? Защото да, спортистите са хората с дисциплина, спортистите са хората, които могат да се бият и бокса, и борбата. Бяхме много наивни тогава, бяхме наивни малко, как да ти кажа. Всички в спорта бяхте наивни. И, или това в същото време беше единственият начин да изкарвате и някакви пари. Да. Първо, създадоха ни лесна възможност. Това е като ти търсиш крастници, аз ги имам там и ти ги взимам, купувам ги от тук и ги продавам там. Така стане с трафика на наркотици. То си е пазарна икономика, то не е нищо ново. Ма как? За страхователния бизнес, рекета върви с наркотици задължително. Не. Силните на деня няма как всеки... да не осигуряват коридорите и на наркотиците. Ми всеки търси своята ниша и в крайна сметка намира, който търси намира. Общо взето, насякъде после се намесиха господата от полицията и това е. И накрая изтикаха почти всички от бригадите, те вече станахме ненужни. Това нещо, по което започна да става, този период, който започна да става, вече се бех пенсионирал. Аз се отказах начина на живот, аз повярах в Бог, бях вече минал през моя катарзис в Испания. Веднъж изхарчих цялото състояние, което бях натрупал в годините. Върнах се, тя ще започна нов градеж на всичко от начало. А защо отиде в Испания? Това пак ли беше свързано с групировките? В опит да изкараш пари? Не, в опит първо на като екскурзия отидох, после трябваше да остана там. Защото уж тук ме търсеха и така нататък. Кой ти търси? Не, това е тема, не искам да говоря. Добре, най-общо, в какво си се забъркал? Тоест, избягал си в Испания? Не, не съм избягал. Останах там и просто тук
Не искам да говоря на тази тема, знаеш. Добре, останал си там, за да работиш в Испания. Не, да работя не. Както ме гледаш, причам ли ти на човек, който ще работи. Ама това вече започват тези показните разстрели след прехода, така ли? Започнаха. Те вече бяха започнали. Още преди това бяха убили Васило. Първият, който загина, беше Крушата. Много страхотен мъж. Батко беше, по-голям беше от мен. Много готин. Защо го убиха? С какво се свързваше той? Не знам. Не знам каква е истината. Не знам. Винаги казвам ти, че около трагедията и около смъртта на всеки един имаше по 20 легенди и още толкова хипотези. Как не попадна в затвора? Не е само въпрос на късмет. Разум. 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 И късмет. Беше ли накосан от... Със сигурност. Не само от затвора, но и от смъртта. Заплашва ли си? Не, заплашвам. За колко мога да заплашвам? Те тръгнат ли да те плашат, значи нещата няма да се служат. Те, които плашат, които те предупреждат, те не са опасни. Опасни са тия, които мълчат. Имаш ли хора? Има ли още живи хора, от които се страхуваш и смяташ, че са опасни? Не, аз нямам врагове. Смятам за това, че нямам врагове. Защо си отидоха тия момчета, с които си работил? Какво не разделиха? Пити ги, не може, за съжаление, ще я кажа, пити ги тях, но за съжаление, може да ги попитаме. И не знам. На някой света им беше тесен, на други не им стигаше целият този свят. Обаче, според мен, човек трябва да знае кога да спре. В моят случай, аз може би спрях. Кога спря? И може би точно на ръба. На ръба на това да бъдеш убит, на ръба на това да... И не знам, да не мога да се променя, да не мога да спра. Какво беше, къде беше твой катарзис? Как усети? В Испания. В Испания? В Испания. Където не искаш да ни кажеш какво си правил? Ма ще го кажа, то е много тъпо. Там изхарчих парите си, там се отдадох тотално на порока. Кокаин? Да. Там създадох семейство, първото ми семейство, детето ми и първият ми брат. Там го и загубих. За една година успех да направя всичко това, да сътворя страшни глупости. Значи, ако има Оскар за глупост, аз трябва да взема 3. За сценарий, за режисура и за главна роля. Бъди сигурен в това. Няма кой ме бие. И всъщност, кои години ти заминаваш в Испания? 90-те? 96. Ако ме питаш сега за какво съжалявам, значи, съжалявам за това, че отиването в Испания повлия не само на моята съдба, а Серафим, който беше станал с Даниел, който бяха стане тогава олимпийски и вице-олимпийски шампиони. Даниел Петров, 96-та и двамата. Да, и Серафим Тедоров, 96-та, който би Мейуедър. И аз трябваше да аз бях в Испания. И помня, че тогава ми звъняха, ми викат, абе, Кава, тук искат да го взимат Серафим в Турция или някакви предложения му правят. Аз викам, пускайте го. Аз не мога да му дам пари вече, аз мен ме няма. А преди това ти си бил председател на федерацията? Не. Бате Ники Стоянов, който е човек, който около 40 няколко години се занимава с бокса в Славия. Знаеше, че имам пари, че разполагам с пари, че съм добре финансово тогава. Тъй, както казваше една поговорка, пари и кашлица много трудно мога да се скрият. И вика, знаеш какво, имаме проблеми с финанса, искаш да станеш президент? Защо не? Аз дах пари тогава и за един футболен отбор, Металург. Викам, защо не? Бокса ми е любовта. Още повече бях дължник на бокса. Тогава имахме страхотен отбор. И тогава и двамата, и Серафим, и Даниел тренират... Не само. Тук беше плеяда от звезди. Серафим Тодоров, смея да кажа, най-техничен. И също време, като ти кажа най-техничен, ще убида още десетина български боксери, които могат да се закичат с това звание и тази титла да вземат. Но само на него беше отсъдено след Олимпиадата, като е паметната победа над Мейуедър. Който е единственият боксер, който е непобеден от 350 и там колко мача. Единствената загуба от Серафим Тодоров. Нашия Серафим. Ако има нещо, което съжалявам, което така... Което ме гложи отвътре, това е, че ако бях останал със средствата, които имах, с контактите, които имах и чужбина, сега може би Мейуедър нямаше да е толкова известен, а Серафим ще да е човека, който има 350 победи. Аз, тръгвайки си там, оставих Серафим един вид. Тук на произвола на съдбата. И съдбата не беше толкова благосклонна към него.
както и Даниел. Те бяха едни фантастични боксьори. И ти казвам, ако аз бях поел по пътя на промоутър с тях и с тези след тях, сам може би щях да съм не знам къде. Сам в теорията на вероятностите и в хипотезите, виждаме, но имах такъв материал, с който нямаше как да сбъркам. Материалът беше тук. И сега внимание, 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 Серафиме, заповядай. За мен е чест! Да бъде този голям българин шампион. Да станете големи шампиони. Част от нашето семейство. Това е великия Серафим Тодоров. Добре, ти се връщаш след това без пари, без възможности и без контакти в спорта. Така ли си? Контакти имах. Контакти имаш, но вече тия големите олимпийците вече бяха в кълта. Бяха в кълта и аз имах да оправям доста мои баки. Бях си затънал много сериозно в наркотиците. И едва ли ми е било тогава до проблемите на Серафим и на Даниел или на който и да друг от бокса въобще. Мислите ми са били другаде. Но в същото време беше на кокаин. Да. Просто това беше моята отрова. Любовта беше взаимна. От първия път. Любов от първ помен. И така линия след линия. Линия след линия. На първите 4 години розов период. Любов от първа линия? Да. После какво стана? После? Спря да можеш да мислиш без кокаин. Спря да мога да функционирам без кокаин. Заради кокаина ти губиш обаче и бизнес. И много работи съм загубил. Много работи? Да. Загубил съм и обаче пари знам какво съм намерил. Когато пак губиш нещо, но съм намерил себе си. Намерих себе си. Загубих сумата и пари, загубих. Приятели не мога да кане, приятели не съм изгубил. Приятелите, Бог ми ги върна обратно. Истинските. Но понамерих себе си. И ако това е цената, платих я, да? И ме устроил. Не обжалвам сметката, да знаеш. Не обжалвам сметката и ако бях останал, това му е майката. Ако бях, останете. Има защо. Серафим. Онова, което не е разказвал никога. Ничия земя и бъденето в спорта, което отваря и затваря други врати. Серафим. Виж две, Жоро Илиев, Васил Илиев, това са хора, които са го поканили да работи за тях. А при тебе как беше? При мене, аз казвам, в 93-та година. Като свърших, нали, ми направиха тогава стана купата Ръсъл Земак за най-добър на планетата и купата Денисов за най-добър на Европа. И същата година станах спортист номер 1 на България 93-та година. Един приятел ми каза, че той иска мен в тази зона, в Пазарджик. Нямаше човек. Искаше най-вече, аз му бях така най-добра фигура, аз да бъда там, аз да ръководя нещата. Даваше ми. Хората ми ги даваше, колите ми даваше, офисите ми ги даваше, аз да ръкода. Аз нали му казах, седнахме си в Мираж. Седнахме, помня го, като вчера е било. Помня го, седнахме си, то така е надълга маса, седнахме си, вика Серафиме, давам ти сега, вика зоната, вика ти да бъдеш. Към... Жоре, много ми е драво, викам така, да си сядаме, да си говорим, да си правим шоу, да ни е хубаво, да си пиваме. Но викам, та работа, аз просто викам, разбери, приятели, викам, аз не мога, викам, не мога, аз това нещо да го направя. И той ми вика, бе, ти вика, няма да правиш нищо, вика, си ги пращаш хората, вика, по предназначение. Ти само ще ги плашеш, да, няма да ги биеш. По предназначение, вика, си ги пращаш, вика, хората, те си знаят работата, вика, ти само да си ти да фигурираш като шеф. Към Жора, не съм до тази работа, може да се викам, аз не мога да въртля. С тази работа, викам, аз не мога да се занимавам, викам, нямам, аз такава душа нямам, викам, не мога. И така си беше, и кажи ви, здраво се радче, вика, ти си знаеш, викам, не мога. По-добре така, викам, да си ядем, да си пием, да си правим хубавото, да сме си приятели. Но, викам, тия работа, викам, аз не мога да ги правя, викам,
не ми е дадено, не ми е градено това нещо. Добре, да връща се като шампион без премии. Не беше ли по-лесен наистина другия път, пътя на лошите момчета? Еми... Съжалявал ли си, че не го пое? Не, изобщо не съжалявам. Нещо друго има при мен, градено, истинско е градено при мен. Така ме е направило, не знам аз. Не знам какъв човек съм аз, но на мен нещо друго ме е вградено в живота и аз съм човек само за добри дела. От 96-та до сега, 23-та, да. Никой ли не те извика да ти каже, виж, жила в федерацията, вземи тези пари, направи този клуб и погрижи се за това? Ама никой не ме е викнал. Никой не ме. Някой път вече много вече нещата, дето вече нямам откъде. И отивах по някой път, е така отивах тогава, Бог да го прости, път Марин. Сега, нали, Краси по някой път отивах да му кажа, дай викам нещо, не е така, нали, да го рекетирам. Викам нещо минимално, дай викам за препитание, аз така ли трябва да бъда? А ти ходиш да се молиш за препитание? За едно препитание, викам, помогнете нещо. Помогнете. Ма кой това? Министрите или... Не, нашата федерация. Федерация? Да, те са били там шефовете на федерацията. И вече то вече до тук ми дойде. Не мога да трая вече. То... Гледам някои са си в федерация, дето изобщо не са били боксьори, изобщо не го разбират. То срамна работа. Директно го казвам на тия там, дето се въртат. Как ще стоят те там? Кога са били такива добри боксери? Кво са направили те в боксата? Те се въртат, те само взимат на държавата парите. Последно в Германия работеше на паркинг. Паркинг работех security на паркинг. Виж, там, нали, колите като идваха и аз ги разпределях, нали, кой къде да паркира. Нали, посоча им кой къде, къде има места, празни места, им посоча къде да плена. Да колко паркира. Време това? Еме вече аз изкарах там една година само изкарах. Обаче аз, нали, си обичам тук да си идвам често и видеха, че все бягам, все си взимам така болнични. И ме изключих от работа. Аз искам да кажа едно нещо. Серафин е прекалено скромен. Той има огромно сърце. Много скромен. Много скромен човек. Той е много мек човек. Мек човек. Бог му е дал меко сърце. Бог го е благословил. И той не иска да каже нещата, да не прозвучат... Да не прозвучат егоистично, грозно да не прозвучат. Те са наистина грозни нещата. И срама не е за него, срама не е за големите боксери и спортисти на България, срама е наистина за организаторите, за ръководителите в тази държава и след това ще кажа и федерации и така нататък. Знаеш какво? Ако аз съм шеф на федерация и скъпостно за 10 000 евро му сложат и отиваме на световно европейско олимпиада, на квалификация, няма да смеят съдите да направят нещо от респект към него. Жлъжи, какво ти казвам? Ами това е. Серафим се моли. На федерация, на държава, на онези, дето са там и не са си слагали ръкавици, дори за селфи. Най-добрият ни боксьор работи на паркинг, а треньорът на големите по часово в квартална зала. Доработвал е за мутри. Апропо. Ничия земя и оцелелите. История на прехода и продължителната непреходност беше това. Но истинската история. Те са от тези, които не оставят конфликти. Казаха, че на някой светът им бил тесен, на други не им стигал целият този свят. Така и сега. Но наистина, човек трябва да знае кога да спре. Разум е формулата. Стига де, чий точно разум?